Шофирайте внимателно, защото в началото на новата седмица се очаква застудяване на времето и валежи от сняг, предупреждават синоптиците. Въпреки че студеният фронт, който очакваме в неделя срещу понеделник и в понеделник, ще бъде бърз, ще имаме няколко часа с истинско зимно време, особено с надморска височина над 5-600 метра, така че всички, които ще пътуват в понеделник в полупланинските и планинските райони, нека да бъдат готови за зимно време, което ще рече валежи от сняг, възможно е, макар и за кратко, те да бъдат интензивни, да се образува и снежна покривка и съответно и заледяване дори по пътните настилки. Валежите от запад на изток обаче бързо ще спират и снежната покривка ще се стопи. Умереният в Дунавската равнина до силен вятър пък ще е причината да ни се струва, че е по-студено. Във вторник сутринта валежи вече няма да има, облачността ще е разкъсана. Температурите ще са от минус 2-3 до плюс 3-4 градуса. Типични за това време на годината. През деня обаче ще се затопля и максималните вече ще бъдат между 7 и 12 градуса. В средата на седмицата се очаква ново затопляне и слънчеви часове. На места дневните температури ще достигат 12-15 градуса. Сутрин ще бъдат около и под нулата. В края на седмицата обаче времето отново ще се промени, като се очакват мъгли. Особено преди обед в низините, около водните басейни, а видимостта често ще бъде намалена, така че шофьорите да имат едно на ум. Обилните валежи през десента са нормални за региона, но подобни екстремални проявления, както в Гърция, са редки, обяснява Симеон Матев. Тази средиземноморска депресия вече се премества от Йонийско към Егейско море. Затова ние също усещаме неговото влияние. С това е облачно време с преваляванията, но за щастие тук процесите са доста по-слаби. И през следващите 1-2 дни вече ще престане да съществува. А основната причина за обилните валежи в Гърция е неподвижността на формирания циклон над части от страната.